Ти си. Господин подполковник, в отряда вечерната проверка е проведена. Личният състав е на лице, с изключение на геройски загиналите в войните за национално обединение. Командир на отряда Иванов. Така, командващият тържествена проверка отива при председател на Народното събрание, рапортува, връща се и следва команда. Командирите на роти и отряда по местата си. Подон. Марш! Така, тръгвам. Така, спира тъпана. Така. Внимавайте. Точно така. Следваща команда. Това прибиране, Митов ли ще подаде сигнал? Да е вярно. Така, следваща команда. Роти, мирно, запо. Чист! Поднасят се венци. Венците вече са се поднесли. Следва команда. Роти, прино. Ти можеш да му покажеш на този Си! За героите отдали живота си за свободата на България.